Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно. Поздрави от Монте Карло, където преди малко завърши първия ден на тренировки. И тъй като голяма част от вашите въпроси тази седмица са свързани с работата на гумите, с онова, което се случва с тях, искам веднага да ви кажа първо онова, което чух преди малко като беседи от страна на Пол Хемри, като коментари от част от шефовете на отбори във Формула 1. Наистина, ситуацията с гумите е страшно сложна, интересна, вълнуваща в момента, бих казал, в някаква степен. Пол Хемри трябваше да отговаря днес след обед. Разбира се, знам, че това видео ще се излъчи по-късно, но той трябваше да отговаря на въпроси дали всички отбори са съгласни с готвените промени за Гран-при на Канада. Как стана така, че за Гран-при на Испания, предишното състезание, Пирели направиха промени в твърдите гуми без предварително да искат съгласието на екипите. Ситуацията е много сложна, защото всяка промяна в гумите има изключително голямо значение за представянето на всеки един от отборите във Формула 1. И този уикенд, и през следващите, те отново ще бъдат в центъра на вниманието. И точно в тази връзка са голяма част и от вашите въпроси, като започвам с въпросите на Тихомир Стаменов, който първо коментира ситуацията с гумите, какво би станало, ако има два доставчика, колко сложно отново ще е състезанието, ако се върви в тази посока на развитие, в която в момента във Формула 1 се случват нещата, именно гумите да стават по-меки, за да се правят повече на брой спирания в бокса, състезанията да са по-интересни. За момента ситуацията е такава, че вероятно, почти с огромна доза сигурност, ще остане само един доставчик на гуми и в следващите няколко години. Но в Пирели са много разколебани от участието си във Формула 1. Поне това е моето лично усещане, защото те са безкрайно много критикувани за това, че гумите им са твърде меки, а всъщност политиката на целия спорт беше именно в тази посока. Пол Хемри също така каза днес, че работата по 2014 година, гумите за 2014 година е още по-сложна, защото без да има тестове, просто няма как Пирели да направят достатъчно добри гуми, при положение, че ще има съвсем различен силов трак в автомобилите, т.е. ще има двигатели с турбокомпресори, с много допълнителни системи, за които сме говорили. Ако Пирели няма достатъчно информация, опит за всички тези системи, техните гуми наистина ще бъдат абсолютна загадка за всички в Формула 1. Но сега вече към конкретните въпроси. Тихомир Стаменов ме пита колко струват гумите в момента в Формула 1. Онова, което мога да кажа по темата е, че точната цена на гумите е абсолютно невъзможно да бъде калкулирана. По принцип, отборите в настоящата Формула 1 плащат между 2 милиона и половина и 4 милиона и половина евро на сезон, за да получават своите гуми. Всеки един екип, знаете, разполага с 36 комплекта гуми за всеки един уикенд, по 18 на пилот. Знаете разпределението на гумите след петъчния ден или четвъртък, както е тук в Монте Карло. Приблизително при тази калкулация, с тези суми, за които говорим, една гума излиза между 875 и 1600 евро. Но това са много, една единствена гума, но това са много относителни цени, защото в Пирели, в Милано, където се разработва технологично гумите, работят 150 човека. В Избит, където се произвеждат гумите, работят още 200 човека. Труда на тези хора, всички научни изследвания, които се правят, те просто не могат да се калкулират. И понеже казвам изследвания и пак се връщам на тази толкова вълнуваща тема тези дни за гумите, Пол Хемри коментира и това, че политиката в гумите трябва да се промени така, както трябва да има изменения адекватни в цялата Формула 1. От екипа на Ферари, от Торо Росо, настояват отново за връщане на тестовете във Формула 1, защото без тестове, само с аеродинамични изследвания и изследвания в електронните компютърни системи на отборите, много трудно може да се даде точната информация за това как точно да се променят гумите, как да се развиват. Много трудно могат да се намерят и пилоти, които
достатъчно бързо да могат да се адаптират единствено от работа в симулаторите към работа на пистата, използване и на гумите и на всичко останало във Формула 1. Много, отново политически борби се случват в тези дни на трасето в Монте Карло. Иначе още малко информация за гумите тази година. 8,5 кг са предните гуми с джантите, 9,5 са задните гуми. Това е преди промените, които бяха направени тази година. Много, много дълга е тази тема, действително много, много интересна. Има още въпроси, свързани с гумите, които сте ми изпратил. Ангел Павлов ме пита, например, какво ще стане, ако един от отборите не се съгласи с промените в гумите в следващите състезания? Как изобщо се взимат решенията? Действително много интересен въпрос, защото днес от Force India заявиха, че те са против всякакви промени в гумите. В Ferrari също не са никак щастливи от това, че гумите ще се променят за Гран При на Канада и са против евентуални резки промени в гумите. Така че ситуацията действително е сложна и интересна. Промени ще има, защото пък FIA, от гледна точка на сигурността, изисква промени в гумите, да не се пука толкова много, да не се отделя толкова много парчета от тях. И промени ще има, отборите ще трябва да се съгласят. Въпросът е, че, както каза Пол Хенри днес, има 11 гледни точки към проблема, всеки иска нещо различно. Вероятно, измененията ще са съвсем малки, за да се запази все пак съотношението на силите в момента, да няма резки промени и част от отборите, които най-активно критикуват гумите, да получат някакво допълнително предимство. Мисля, че с така тази дълга тема за гумите е време да приключим. По-късно ще се видим отново с следващите ваши въпроси.